удобно. При издишване повдигнете леко коленете от пода. Издишайте дълбоко. Добре е при издишване даже гласно да изпъхтите накрая. При вдишване спуснете коленете обратно на пода. Повторете 4-5 пъти, може и повече. Правилното седене само по себе си е едно истинско упражнение. Не сядайте изгърбени, а с изправен торс. Поставете краката един до друг и сами пробвайте кое според вас е най-подходящото разстояние между тях. Трябва да ви бъде удобно. Отстрани трябва да изглеждате така, че гърбът и бедрата ви да образуват прав ъгъл. От сега нататък внимавайте как седите. Тази стойка при сядане би трябвало да се превърне във вашата нова естествена поза. Сега преминаваме към оризовото упражнение. Подготвената предварително оризова възглавничка поставете върху табуретка и седнете върху нея. Възглавничката трябва така да е разположена под вас, че ясно да я усещате под опашната кост. Ако усещате натиска на левия и десния хълбук върху седалката, значи сте седнали по най-правилния начин за следващото упражнение. Преместете последователно тежестта си от единия върху другия хълбук. И така, усещате ли оризовите зранца? Сега, след като сте постигнали усещането за оризовата възглавничка, можете да започнете с същинската част на упражнението. Представете си, че изсмуквате ориза зранце по зранце от възглавничката. Усещате ли вълнообразното повдигане на тазовото дъно? При засмукването на оризовите зърна издишвайте. Можете да подсилите представата със съответното движение на ръката. Ръката засмуква нагоре заедно с тазовото дъно по време на издишването. Когато постигнете усещане за тазовото дъно, можете да правите упражнението и без оризовата възглавничка, колкото може по-често при всеки удобен случай. Последното упражнение е за укрепване на коремната мускулатура и тазовото дъно. Наведете се леко назад и хванете с две ръце дясното коляно. Пуснете рязко коляното и вдигнете двете си ръце в полукръг около главата. Опитайте за няколко секунди да задържите крака вдигнат и не забравяйте да дишате съвсем спокойно през цялото време. Повторете 5 пъти, най-добре с редуване на краката. Упражнения за всеки ден. Това беше всичко за упражненията за тазовото дъно. Опитайте се да тренирате всеки ден. Скоро ще усетите положителното въздействие на гимнастиката върху тазовото дъно. Можете допълнително да облегчите тазовото дъно с правилна стойка в ежедневието. От време на време си давайте сметка как сте се плеснали с смъкнат гръб на стола и по-добре незабавно заемете правилната седяща стойка. Това означава да поставите краката един до друг на пода и да доближите седалището до облегалката. Изправете горната част на тялото. Изведнъж ви стана много по-удобно, нали? Ако понякога седите с кръстосани крака, внимавайте коляното ви да сочи леко навън.
По време на ежедневното миене и почистване на зъбите също трябва да внимавате за вашата стойка. Заставайте с леко раздалечени крака и леко ги прегъвайте в коленете. Ако допълнително решите да се облегнете на едната ръка и да изправите гърба, ще имате идеалната стойка за предмивката. По всяко време и навсякъде можете съвсем дискретно да извършвате упражнения за тазовото дъно. Застанете с леко раздалечени крака и леко свити колена. За да отпуснете мускулите си, можете да премествате тежестта от единия крак на другия и обратно толкова често, колкото ви е приятно. За разнообразие премествайте тежестта от петите към върховете на пръстите на краката и обратно. Фантазирайте си, че засмуквате оризови зранца с тазовото дъно. Ако се упражнявате по този начин известно време, по-нататък ще правите това с лекота, без значение дали седите или сте прави, дали се упражнявате с или без оризовата възглавничка. И накрая още един съвет – вдигайте тежки предмети винаги внимателно, като предпазвате гърба си. За тази цел заставайте с разтворени крака над тежестта, навеждайте се напред с изправен гръб и издишвайте при повдигането на тежестта. С подобни минимални корекции в позата на тялото можете да допринесете много за вашето здраве. Търпеливото и продължително трениране на тазовото дъно може да повлияе благотворно по отношение на инконтиненцията и в много случаи да има предпазващо въздействие. Пожелаваме ви добро здраве! Несъмнено вашият лекар или физиотерапевт ще отговори с удоволствие на въпросите ви за инконтиненцията на пикочния мехур или за упражненията за тазовото дъно. Просто ги заговорете за това. Специални благодарности на професор доктор Зьокиланд за професионалната консултация и на Анне Музикорска като консултант по лечебна гимнастика. Сътрудник и презентация Регина Гемблер. Авторски права Фармацевтичен завод Монтавит, Австрия.